Здравейте и добре дошли в канала на Master Trade Academy. Днес, 20 януари, ще направим прогноза на щатски долар, канадски долар. Както виждате на седмична времева рамка имаме възходящо движение, което възходящо движение все още смятаме, че не е изчерпало своя тренд. Защо? Защото имаме тук така наречените левел Fibonacci, не е достигнато пето ниво, което пето ниво съвпада изцяло с седмичния таргет на следващият импулс. Защо възнамеряваме да очакваме следващият импулс? Защото по импулсното движение имаме изпълнени 7-8 импулса и в повечето случаи пазара изпълнява 9 импулс, който очакваме да пристигне до това ниво, което ниво от своя страна съвпада много добре с по-голям месечен ордер блок и 3-месечен Fair Value Gap. Нека да погледнем какво се случва на дневна времева рамка. Значи на дневна времева рамка възходящото движение е потвърдено след счупване на структурата и изпълнението в низходяща посока на 9 отката, които, както знаете, като приключат 9 отката, очакваме обрат на движението в по-голямата си част от времето. По отношение на потвърдения възходящ тренд имаме достигнато ниво на волюмен баланс, което беше изпълнено перфектно и сега очакваме цената да направи своята корекция А, Б, С преди да продължи възходящото движение от седмична времева рамка. Като за целта, тук имахме дивергенция, която се изпълни перфектно. Перфектно си достигна таргета на тази свещ и сега очакваме цената да направи корекция, тъй като А е изпълнено, очакваме Б, С и възобновяване на възходящото движение. По отношение на тази корекция имаме няколко зони, които смятаме, че цената ще слезе, защото има тук доста необрани, така да се каже, ликвидности, които цената не е взела, а именно ето има един дневен гап между цена отваря и цена затваря на двете бичи свещи. Включително не е достигната зоната на ОТ. Отделно имаме и една база, която база още не е тествана. И в повечето случаи цената тества тези бази преди да продължи движението си. На 4 часа можем да видим, че имаме изпълнение на дивергенцията, даже преизпълнение на нейната дивергенция. Тук горе се вижда, че има един също малък гап, до който очакваме цената евентуално да направи корективно движение и да се спусне надолу към таргетите от дневна времева рамка, които изкоментирахме с вас. Това е прогнозата за щатски долар, канадски долар за 20 и 21 януари 2026 година. Ако харесвате това, което правим, може да ни подкрепите, харесвайки видеото и абонирайки се за канала, за да следите по-близо и да не изпускате нашите прогнози. Желая успех на всички!